Ik was daar gewoon aan het kijken in oorlog naar Minecraft. Kan je kijken, че вече няма да снимам на Bedwars. Иначе много се извинявам хора, но не мога да снимам на Bedwars. Сам от моят телефон ще си играя на Bedwars и няма снимка. Но ще мога да снимам на съга. Така, нека да се развием. Аз къде падна? Това е тук. Чакай да събера малко дърво. Да се снима тук. Да отидем към друго място е тук. Къде ще купа на камък. О, доста е. Доста е. Развием. Това кол ли е да кол? Мога да се развием. Где ще? Кол, това кол. Колко кол да е? Вижте, това кол. Имам 4 кол за сега. Ще събираме около 20 дърво, грял школ. Не, няма да е 20. Аре 20. От мен да е. Готово. Кирката ми е почти на свършване. Така малко паде. Да. Казвам в тези боя от мен, ще го сложим. О, мина. Ще отида полза при минат. Лава в вете веднага. Ама аз съм с зомбита, фак. Така, ще се скочите по зомбите. Вече се развивам добре. Не се имам още малко дърво кошка. Ето това.
Считайте, ну, тази посока. Я только что... Ну... То, что ты мы не можем стигнуть. Perfecto. Perfecto. Perfecto, Aaron. ¿Qué te toma? Oh, no tu brazo. Это да, да, да. Умыть мотука. А, я может. Я с вами. Там я не попроварих, но вече, дами и господа, печката. Конче! Шок, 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 губя! Мила, бе, все такова. Ты говоришь при Технополис. Я смотрю. Текст. Добре. Почеш ти си направим много работа. Ето че две ранса при мен. Защо става на снимание? Вот това, дами и господа, да си направим сега работите. Така. Право си едно. Една кирка си ми топ. Една опат справа. Готово.
не правим къща. Така ще търсим и мина. Ето ми. Не, не, не. Може би, ето тук аз ще спра епизода, чакате. Опа, спознах. Така, хора, да, но къде бъде ви харесва лагате, сега може да дадете един лайк. Абонирате за мой канал, също така ще има втори канал, който... Да, да, съм втори канал. И аз бях аз, Сумитагодин, вие бяхте моите белки. Абонирайте се и чао!